Децата не могат да възприемат, че тук този лагер не е бил за хулигани, тук този лагер е бил за прочистване на неудобни хора. Щом си неудобен на властта, аз съм бил тук до 30 юли 59-та. А от 59-та до 62-та за тези 3 години е изкопано всичко това. В началото бяхме някъде, групата се движеше от 235-6 до 245-6, 250. Много рядко е ставало 200, над 250. Зависи колко се докарат днес. Ако докарат 7-8, това значи, че днеска 7-8 до вечерта са изчезнали, прибити, няма ги. Ако докарат повече, един път е тук 10 дена след като дойдох, е тук баш. Те скалите бяха голи е като там отсреща. Това тук просто е обрасло. Имаше си специални хора, които бяха на заплата, които пробиваха и зареждаха с взрив. И откато зареждат с взрив, са се такива фитилчета. И тук имаше два големи камъни. Един караха да бягаме тук отзад, да се криеме, докато палят взривовете да гръмат. Строите изберат 25-30 човека, зависи колко са дупките. Да отидат и дадат половин цигара, да запалят и да отиват да палят фитилите на зривта. Аз един път бях, същия този ден бях готов и аз пушеше ми са, демек за ръдфаси, т.е. Божидар Буфан, стига бе, бате, стига, миря си бе, скутувай тука бе. От тези 30 човека, които им дадоха и ги пратиха да палят зривовете, те най-малко на 3 етажа, зривовете бяха на около 3 етажа, на тая височина, на 2 метра, 2 метра и половина и некъде над 3 метра височина. Тези, които докато се качат горе да запалят, отдолу вече взривовете почват да гръмат. И един път виждаш, на една страна фърчи крак, на друга страна фърчи ръка, на трета страна фърчи глава. И след около една минута дават отбой. И карат газовика, газката, марш, веднага да прибирате мръщата. Пипаш ръка, тя трепере още. Пипаш крак, трепере. Глезаш човек изкормен, черва, едно друго. 19 човека загинаха за секунди. Натовариха и газката. Много по-късно е тук, откато дойдохме, имаше хора, деца били в Белене. И казват как са карали трупове, ма те не са знаели откъде са. И докато разбрали, след това разбрали, че тези трупове се докарват от Ловеч, от ТВО 785. Те това не са го знаели за Слънчев бряг. После разбира, че тук сме го нарекли вече Слънчев бряг.